Здравейте, приятели, здравейте на всички, които гледате това видео. Казвам се Красимир Галбачев и се радвам да бъдем отново заедно. Днес искам да споделя с вас едно видео за трите стълба за растеж, трите стълба за личностно развитие, за да ги разгледаме, за да ги знаеме, за да ги изучиме и за да ги прилагаме. Първият стълб за личностно развитие, както казах, са три стълба за растеж, за личностно развитие. Може по всякакъв начин естествено да си ги перефразирате така или иначе, но това са наистина за мен поне в основата на това ние да се развиваме. Първият стълб е ученик, т.е. ние да бъдем като ученици гладни и жадни за развитие, за знания, за надграждане, за това да бъдем по-добрата версия от себе си вчера, т.е. ние да се състезаваме със себе си, но ние да имаме това огромно желание да се обучаваме. Първият стълб е ученик, защото аз директно ще ви кажа, аз вярвам в следната приказка, аз не вярвам, че човек се учи докато е жив. Човек се учи докато иска да се учи. Познавам много хора на доста по-голяма възраст от мен, които са спрели много отдавна някъде там във времето и живеят в 62-та година, в 73-та година, в 90-та година. Не живеят в днешното време, в днешния променещ се динамичен свят, защото техният последен апдейт на техният софтуер тук горе е спрял някъде там тогава във времето. Така че първият стълб е ученик. Ние да бъдем винаги гладни и жадни за знания, никога да не си казваме неща от сорта на аз това го знам, защо да влизам на това обучение, то сега пак ще ми разправя някакви неща, защото това спира в нас процеса на развитие. И винаги има от всеки един човек, знаете какво да научим, от едни какво да правим, от други какво да не правим, но ние винаги се обучаваме. Също и в бизнеса, също и в спорта. Ако искате да бъдете успешен предприемач, то се обучавайте от успешен предприемач. Ако искате да имате успешен мрежов бизнес, обучавайте се от успешни хора, които дават тяхното ноу-хау, техният опит, есенцията на успех, това, което на тях им е дало резултат, на нас да го усвоиме и ние, за да имаме техния резултат. Така че това е първият стълб ученик. Вторият стълб е равенство. Какво имам в предвид? Когато развиваме, ще ви дам пример с мрежовия бизнес, естествено, защото това е бизнес, който аз развивам. И когато развиваме мрежов бизнес, когато сме на едни, примерно, лидерски нива, заедно с човек, с който говориме до нас, заедно, примерно, сме на едно такова ниво, равенството означава, че там вече с такъв тип човек говориме на различен език, обсъждаме различни видове стратегии, начин на развитие, цели, какво да се случи, как да го направим по по-добрия начин. На едно ниво на мислене сме, така да го кажа. Естествено, винаги опита също надделява в случая, защото равенство, окей, ние изхождаме от факта на това, че успехът има право и когато човек има резултат, той има резултат на база, на който говори, резултат, който той е постигнал, нали, никой не е пуснат с парашут от нас на нивото дохода или автомобила, който е, а човек е минал по пътя. И равенството означава, че ако примерно ние сме в някакво лидерско ниво и говорим с човека в същото ниво, който е, може да обсъждаме наистина най-различни типове начин на работа, стратегии, как да подобриме нещата, как да станат по-добре и така нататък. Но винаги, пак казвам тук ключовото, резултат има право, но опита, като втора точка, опита също има право. Затова, когато говорите особено с партньор, който има опит, има неговия резултат, нали, не изпадайте в капана на това да пренебрегвате опита, който човек има. Така че това означава да го имаме това равенство. Нали, не да спориме, не да се караме, не да му казваме, бе, ти не знаеш, аз знам по-добре от тебе, а именно там е начин на дискусия, начин на мислене и това как нещата да станат по-добре. Но е тъпо да се изразяваме, примерно стартирали сме вчера, говориме с нашия лидер и ние вече сме равни с него. Това, нали, не става, няма как да се случи. Но третият стълб, пък тук идва вече, третият стълб е менторството. Но менторството идва примерно на едни лидерски нива, които ти си вече човекът с качествата, уменията, знанията, навиците и опита, който е изградил това, което има, и за много партньори, особено за нови партньори, ти си техният ментор и това е напълно нормално да бъде.
ти си минал по пътя, по който си минал до целта, която в момента си постигнал. И за много нови партньори или хора, които те първа прохождат в бизнеса, така да го кажат, ти се явяваш ментор. Те те слушат, те те следват, ти имаш резултат, ти имаш знанията, опита, ти имаш всичко. Но няма как да се проявиш като ментор, стартирал днес или вчера, на твоя лидер или на твоя менеджер. Нали? Няма логика. И затова е много важно да знаем ние в кой етап в разговор, къде се намираме. Много хора има, които егото им пречи страшно много. Мислят си, че летят в космоса, особено ако примерно имат примерно да речеме така се случили нещата. Лошо няма, няма нищо лошо, но постигнали са някакъв бърз резултат, но пък пренебрегват знанията и опита примерно на своя лидер или на своя наставник, с който работят, което също не е правилно. Така че това са трите стълба на растеж. Ученик, първия стълб, защото ние винаги сме ученици, поне според мен, и винаги се обучаваме, когато искаме да се обучаваме. Втория стълб е равенство. Когато разговаряме с човек на една и съща позиция, така ще ви дам пример с корпоративния свят. Двама менеджера на една позиция, примерно в една фирма, могат да обсъждат как най-добре от тук нататък да синхронизират техния работен процес, или пък примерно двама, ако има двама директори, две CEO-та, примерно в една голяма компания, те двамата могат да обсъждат помежду си как, по какъв начин тази компания да се развива за напред. Но няма как, пак казвам, да сме ученик, примерно отишли сме в фитнеса и ние те първа прохождаме в фитнес, примерно отиваме на фитнес да правим тренировки, няма как ние да даваме акъл на нашия фитнес треньор как да не правим тази тренировка, защото ще си правим каквото ние знаем. Не може да се проявяваме като ментори на нашия фитнес треньор. А менторството в бизнеса е по същия начин. Тук ти ставаш така или иначе ментор с това, което правиш, събития, мероприятия, обучения, срещи, видеа, лайфове, срещи с партньорите. Хората виждат в тебе човека, в който те искат да се превърнат. Виждат в тебе човека, който ги е повел към тяхната цел. И това са трите стълба на растеж, както на личностното развитие, така на растеж естествено могат да се обрисуват с най-различни епитети под най-различна форма, но това са три много важни стълба за мен и е много добре ние да ги знаем, да ги изучим и да знаем във всеки един момент къде се намираме. Вярвам, че съм ви бил ценен и полезен. Успех и до нови срещи! Чао!